Последният сеанс е специално подбрана колекция от най-популярният криминален автор Агата Кристи, която потапя читателя в свят на суеверия и окултизъм. Това е сборник, събиращ 14 смразяващи истории, които ни срещат с необяснимото. Ще прочетете за фантастични призрачни видения, сенки на паранормални същества или за човек, който разменя тялото си с тома на котка. Като тук са включени разкази с участието на емблематичните герои на Агата Кристи, Еркио Пуаро и госпожица Марпал. Ексцентрична, непредсказуема и вечно интригуваща, Агата Кристи е обявена за първата дама на криминалния жанр. Публикува 66 криминални романа, с което доказва себе си като автор владеж до съвършенство тънкостите на този жанр. Творбите й са преведени на 103 езика и определят като най-известният света автор на криминални истории. А едни от най-популярните герои остават старата дама госпожица Марпъл и разбира се детективът белгиец Еркио Пуаро. Които ще откриете и в сборника Последния сеанс една книга, изпълнена с наистина неповторима мрачна атмосфера, от която побиват тръпки.